да минава покрай стаята ми и да излиза навън. Имаме красива планиста гледка към изгрева там горе. It's on! Баща ми често става по-рано, за да гледа изгрева. Знайки, че баща ми Get back! се почувства в безопасност. Достатъчно в безопасност, за да заспира за час-два. И толкова бързо заспах. Едва след няколко часа се събудих от звука на малкия ми брат, който караше си велосипед из имота. Сигурно вече беше обяд. Бях изненадан, че баща ми не ме събуди. Когато влязох в кухнята, баща ми ме поздрави с добър ден. Реших да закуся навън на палубата, защото над кухненската маса имаше една от тези лепкави ленти за лавяне на мухи, които се закачат на тавана и честно казано, купа мъртви мухи и други летящи боболечки не са това, което искам да гледам докато ям. Беше дълъг скучен ден, не правех много освен да гледам телевизия, да стрелям по кутии с пистолет си и да мисля за предната вечер. Някой почука на прозореца. Някой беше отвън. Гледаше, слушаше, може би все още беше. Бяха изминали може би около 10 минути след вечерята и звуците от мърсените дете все още спълваха имота. Дори толкова късно. Баща ми не можеше да понася повече тези звуци и каза на моя малък брат да отиде и да кара някъде другаде. Беше добре, че майка ми не беше там, защото тя не би одобрила момче на толкова млада възраст да кара мръсен велосипед без надзор, особено близо до стъмване. Малкият ми брат каза на баща ми, че ще кара своя велосипед в името на съседа. В края на краищата изглеждаше, че никога не е бил там и човек на собственост за мръсен велосипед. Баща ми каза, че е добре и с това малкият ми напусна имота, завивайки затъгла нагоре по хълма, докато сухът изчезна напълно. Отново беше тихо, точно каквото искаше баща ми. Бързо ми стана скучно и реших да отида да видя дали Джо ще ми позволи да покарам много за малко. Отидох до съседната му равно, не можах да намеря брата. Беше странно, защото той каза, че ще кара из имота. Предположих, че просто обикалях по черното пътище, реших да се върна пеша до ремаркето. Докато не забелязах, че в по-предната част на коланата е отворена. Това ме направи наистина любопитен, защото нямаше кола на муравата и не бях виждал никого от тази къща. Тогава ми хрумна мисълта, че малкият ми брат е влязъл там и дебне наоколо. Бях изключително любопитен в този момент, така ще отидох до къщата. Когато се приближих, забелязах